гости. Както ви казах вече, всички ги познавате. Госпожите от по-малките групи в нашата детска градина и госпожа Стоева, директорката, която ни проверява кога? Винаги, когато спим, нали така? Да! Нека покажем сега колко сме добрички, колко сме умнички, колко много знаем, защото ни остава още малко до пролета, до училище, до всичко, което трябва да спазваме като правила. Нали? Да! Големички, изправени на столчетата. Да видим някой сигурно още. Гост, закъсняваш. Добър ли? Ами, тук си първата група. Няма добре. Сега имаме поща. До сега не сме имали поща. От кого ли? Вики и Ники. Кои са Вики и Ники? Кои са? Героите, книжките. Нашите приятели от книжките, я да ви. Те са се нарисували и са ни пратили писмо. Ето ги. Виждате ли? Да. Я да видим сега какво са ни написали в писмото. Здравейте, мили деца! Ние сме вашите приятели от книжките Вики и Ники. Понеже честичко си говорите за нас, решихме да ви изпратим това писмо, за да се уверите, че ни има. А и много искаме да разгадаете тайната на нашите имена. По какво си приличат и по какво се различават те. Ако успеете да се справите, ще знаем, че сте почти готови за училище, пък и сме ви приготвили голяма изненада за накрая. Поздрави на всички, Вики и Ники! Ето какво са ни. Какво искат от нас децата? Да разгадаем тайна. Тайната на имената им. Какво правим ние с имената, с думичките, Васи и Дидо? Какво правим с думичките? Ние ги разделяме на срички с чумручи. Точно така, делим ги на срички. Да опитаме с Вики. Да разделим името Вики на срички. Вики! Колко са сричките в името Вики? Кажите. Две. Сричките? Сричките в Вики са две. Добре. Коя е първата сричка? Явор? Ви. Първата? Първата сричка на думата Вики е Ви. Добре. Втората сричка коя е? Последната. Николче? Последната сричка в думата Вики е Ки. Ки, точно така. Добре. Разделихме Вики на срички. Я да опитаме с Ники. Да видим по какво си приличат и се различават. Ники! Изправи се, Боже. Коя е първата сричка в името Ники? Ибе, кажи. Първата сричка в думата Ники е Н. Ни. Ни. Я опитай с мен. Ни-ки. Първата сричка е Ни. последната ми, кажи. Ники. Ки. Последната е Ки. Точно така. Значи и двете имена имат колко срички? По колко срички? Стивам. Две. И двете имена имат по две срички. Имат ли еднакви срички? Помислете. Последните срички в думата Вики и Ники имат една и съща сричка. Коя е тя? Ки. Ки. Точно така. И двете имена имат последни еднакви срички. И това са Ки. И двете имена имат по колко срички казахме? Петя. По две. По две срички. А кои са различните им срички тогава? Дали все по нещо се различават? Кои са различните им срички? Хайде. Кажи, Вики. Различните срички в думата Вики и Ники са Ви и Ки. И
ни наблюдават и от книжките, и от прозорците, и ето тук от писмото, предлагам ви да си направим една игра. Много интересна. Ще я започнем и така ще разберете как ще протече цялата игра. И избирам си едно детенце. При мен да дойде... Май Никол беше появела, Никол. Така, тук съм ви приготвила едни много интересни картинки. Ще те помоля да избереш една. Я да покажем сега. Коя избрати? Обърни се. Това е... Ето как ще играем сега игра. Първо разделяме думата лисица на срички. Хайде, опитай, Никол. Лисица. Колко срички има в думата лисица? 3. 3 срички. Добре, коя е последната? Ца. Ца. Точно така, седни. Сега, аз ще закача лисичката тук. И сега при мен ще дойде друго детенце, което... Ела, Мирко, което трябва да намери картинка, чиято думичка пак завършва на ца. Последна сричка ца. Я да видим. Това е? Кошница. Кошница. Я да разделим думата кошница на срички. Кошница. Коя е последната сричка? Ца. Правилна ли е картинката на Миро? Да. Браво, Миро, благодаря. Ето тук ще я прикача при лисицата. Хайде да видим следващото дете. Кое? Хайде, Петела. Казахме, че последната сричка на думата кошница е? Ца. Сега каква картинка трябва да избереш? Със същата последна сричка ца. Разгледай ги и помисли. Казваш си ги на ум, за да разбереш коя е правилната. Думичката е? Ръкавица. Я, Петя, да разделим думичката ръкавица на сричките. Ръкавица. Последната е? Ца. Правилна ли е картинката на Петя? Да. Браво, Петя, благодаря. Ето е ръкавичката. Сега. Да дойде при мен Иван. Ела, Иванче, избери си една от другите картинки. Хайде, която си избереш. Иван избра? Вертолет. Я да разделим думичката на всички. Хайде, Иван. Коя, Иван, е последната сричка в тази година? Аз питам Иван. Добре, ще я закача. И сега следващото детенце трябва да намери картинка с думичка, която завършва на коя сричка? Хайде, ела се. Не подсказвайте тихичко. Картинката е? Раздели я на срички. Добре. Самолет, не му. Така, ето я правилната картинка. Хайде още, Ивка, ела. Още малко останаха. Избираш си коя.
Коя е първата? То. То. Ка. Добре, последната? Ка. Последната сричка е К. Благодаря, Иве. Седни. Сега трябва да намерим картинка с думичка, която завършва на коя сричка? К. На К. Добре, Стиви, ела. Помисли си. Това е? Шапка. Колко срички, Стиви, има думата шапка? Шапка. Колко са? Две. Как изброи две срички? Симруче. Как разбираме какъв е броя на сричките? Кажи, Иване. Разбираме ги, защото колкото пъти ударим умиручето в градичката, толкова срички има самата дума. Браво, точно така. Стиви, първата сричка в думата шапка е? Шап. Шап. Последната? Ка. Правилна ли е картинката на Стиви? Да. Правилна е. Сега трябва да я прикачим при коя? При коя беше? При топката. При топката, точно така. Ето я и шапката. Хайде, сега останаха още две. Ела, Дидо. Избери си. Избери една. Те са две. Обърни я към децата. Това е? Балон. Я да видим, Дидо. С мен да разделиш думата балон на срички. Хайде. Балон. Колко са сричките в думата? Две. Коя е първата? А последната? Последната е? Лун, точно така. Ето да закачим и балончето тук. Хайде, Нати. Остана само Една. обърни се да видим коя остана. Слон. Нати, я да разделим думичката слон на срички. Слон. Една. Една сричка. Защо една? Слон. Защото юмручето колко пъти удари преди? Едно. Веднъж. Къде трябва да я сложим? При балона. Балона. При балона точно така. Мерси, Нати. Ето я при балона. Мисля, че Вики и Ники не са много сигурни дали знаете точно коя е последната сричка, коя е първата, какъв е броя на сричките. За това ви предлагам още една игра. Казва се веришка, сричка. Аз ви казвам една дума, вие определяте последната и сричка и след това ще ви кажа какво следва. Казвам ви думата Божи. Думата е... Кажи дума, Иван. Дума. Кажете ми една думичка. Дайте. Въртолет. Въртолет вече го казахме. Ягоре? Кажи, Кристи. Дума? Не от тези. Тези ги оставете. Вече сме свършили с тях. После ще ви ги раздам да ги отцветите. Аз избирам думата цвете. Добре, Кристияне. Дидо. Кристи избра думата цвете. Да го разделим на срички. Колко срички има в тази дума? Кажи, Никола. Васи, думата цвете има две срички. Коя е първата сричка, Васи?
да си направим веришка Божи, свали си кръчетата, трябва да измислим дума с коя сричка? Те. С те, точно така. Хайде да измислим. Лори? Телефон. Телефон, чудесно. Да разделим думата телефон на срички. Хайде, Васи, иди до мен. Телефон. Колко са сричките в тази дума? Колко са срички? Кажи, Кристиян. Сричките в думата телефон са 3. Добре. Коя е първата сричка? Крисо? Дидо? Те. Добре. Последната? Фон. Последната сричка? Телефон е фон. Фон. Точно така. Сега с коя сричка трябва да измислим дума, за да стане веришка? Фон. С фон. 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 Добре. Една думичка измисли фон и следващата дума пак трябва да е фон. Колко срички има думата фон? Фон. Една. Нали? Да. Защо е една, Цвети? Защото братичката колко пъти удари? Юмруч. Един път само. Добре. Васи, кай да измисли една дума сега ти? Избери си една думичка. Пеперуда. Браво, пеперуда! Я да разделим думата пеперуда, Васи. Стани с мен. Колко са сричките? Колко са сричките, дечица, в думата пеперуда? Кажи, Стивън, от теб. В думата пеперуда сричките са 3. Още един дух. Петя? 4. Сричките в думата пеперуда са 4. 4. Коя е последната? Последната. Кажи ми думичката пак. Да. Последната е? Да. Да, точно така. Сега да измислим думичка с първа сричка да. Кажи, Никола. Да. Друга дума. Иве. Дадено. Дадено. Добре, разделим я на срички. Дадено. Колко са? 3. Последната е? Да. Последната е? Кажи ми я пак. Да. Те. Но. Последната е? Но. Точно така, но. Тези Вики и Ники сигурно ще им омръзна от нашите срички вече. Аз ви предлагам сега пък да отидем при Вики и Ники. Къде са те? Книжките, точно така. Я да ги отворим тук, където са молитчетата, на страницата е. Коя е страничката? Я ми кажете. 37. Как разбрахте, че е 37? Така, обърни столчетата към книжките Божи. Отворихте ли всички? Тази? Ела по-насам. Ела по-насам, че ти кажа. Ела. Сядай взимам си и аз една книжка с Вики и Ники. Я да видим сега какво са ни приготвили Вики и Ники в книжките. Цвети, отри моля. Ето я моята страничка. Вики и Ники пак искат да си говорим за срички. Я да видим какво искат от нас. Аз съм Ники, казва момченцето. Измислете име на детенцето, което си прилича с моето. Последната сричка от името, което ще измислите, отново трябва да е Ки. Я да измислим име за детенцето. Я да измислим име за това детенце. Хай да помислете. Вики. Рики. Браво! Точно така. Я да видим сега, коя е първата сричка в името Рики? Ри. Добре, последната е? Ки.
Вики, моля се, дай ми води, моли. Заповядай. Дай. Чупи ли се сега? Първата картинка каква е, дечица? Шапка. Шапка. Шапката е свързана за коя картинка? Я да видим. Кажи, Ками. Защо е свързана с шапката с топка? Я да проверим. Раздели думата шапка на всички. Шапка. Сега думата топка. Топка с юмручето. Топка. Имат ли еднакви сричките? Да, имат. Последните им срички са еднакви, затова са свързани. Ще ти дам друг, не натискайте молитчетата. Сега да видим втората картинка, която трябва да свържем с картинка, чиято думичка завършва на същата последна сричка. Нали разбрахте? Коя е втората картинка? Седни към. Коя е втората? Кажи, Нати. Крава. Крава. Я да разделим думата крава на всички. Крава. Коя е последната? Последната сричка, коя е в думата крава? Коя е последната сричка в думата крава? Кажи, Иване. Ва. Последната сричка е ва. Сега да намерим от другата страна картинка, която завършва на последна сричка ва. Я да ги разгледаме. Последна сричка ва. Кои са картинките от другата страна, деца? Я ли кажи. Хайде, коя е първата картинка тук? Слива, точно така. Разделете я на срички. Слива. Коя е последната сричка? Ва. Може ли да я свържим с думата крава? Да. Добре, свържете я. Следващата картинка коя е? Под кравичката какво имаме? Кажи, Никола. Я да разделим думичката самолет на срички. Преди малко разделим. Коя е последната сричка в думата самолет? Кажи, Петя. Последната сричка в самолета е лед. Добре, сега от тази страна трябва да намерим картинка, която завършва на коя сричка? Лед. Въртолет. Ето, Ивка я намери и побърза да каже. Добре, и двете картинки имат последна стричка лед. Коя е следващата картинка, Лори? Я да разделим ножица на стрички. Ножица. Последната стричка в тази дума коя е? Свали си плечето долу и се облегни. Коя е последната стричка в думата ножица? Коя е последната сричка в думата ножица, Васи? Ясме. Ножица. Последната е? Ца. Я сега да видим от картинките. Коя остана, която да завършва на последна сричка ца? Кажи, Цвети. Лъжицата, точно така. Свързваме ножицата с лъжицата, защото имат еднакви последни срички. И още една картинка. Лори, коя е последната картинка, Никола? Кукиче, точно така. Мирко, я да разделим кукиче на срички. Ко-ки-че. Последната сричка коя е? Че. Точно така. Я сега да намерим от другата страна с коя картинка трябва да свържем кукичето. Кучето, точно така. Свързваме с кучето. Свързахте ли? Да. Я да видя.
правилно. Аз мисля, че сега Вики и Ники затворете тетрадките си. Оставете ги, моля ви, тетрадките отгоре. Сега Вики и Вики са разбрали, че вие знаете по колко срички има в думите, умеете да ги броите и умеете да откривате първата и най-вече последната сричка в думите. Те ни споменаха, обаче тук си мисля за... Какво ни споменаха в писмото? Сещате ли се? Направихме и открихме тайната на имената им. Показахме им, че знаем броя на сричките и откриваме последната сричка. И ако сме се справили, ни чака изненада, но къде е изненадата? Да? Не знам, писмото дойде оттам, я да погледнем. То няма никой. Кой сега ще ни донесе? Чакай. Намерих изненадата, чули са ни и са ни оставили изненадата. Я да видим какво има за нас от Вики. О, любимо нещо! Приказки от цял свят! Донесте са ни приказки от цял свят, има да си четем. Я да видим още нещо има. Темперни бои! Браво на нас! Ще си рисуваме, ще си четем приказки и нашите гости, надявам се, са разбрали, че ние наистина можем и да броим добре, и да си разделяме сричките добре. Така се готвиме за четене, за писане